за какво да си има слава тая улица, защото все пак е место, което е много поколения са се разхождали по него и си има история и не случайно това генерира някаква по-особена енергия тук. Въпреки че така, тя е занаятчийска улица, сега напоследък стана по-културна, така да я нарека, и мисля, че хората по нея са малко по-лежерни, отколкото на булеварда, например. Освен това пък я няма тази суета на главната и затова е малко по-алтернативна в някаква степен. Има го типичното за Пловдив. Има го това, как да кажа, този айляк. Има я клюката, има го бохемството. От друга страна, специално за поведението, тук конкретно за нашето место, мисля, че нашата идея винаги е била хората да релаксират в тази среда. И мисля, че когато стъпят тук, забавят темпото и крачката и така имат момент на релакс и тайм-аут. Това е. Фестивала пък много оживява улицата и мисля, че е чудесно събитие за тая улица. Мисля, че много добре се получава, тъй като тя пък вечер след 6 часа малко пустява на фона на главната и въобще мисля, че е чудесно събитие фестивала за тая улица.